Главата не върху вашия приятел, моля. Изкачаме другата страна. След това, пак бъркаме и пляскаме, защото бъркаме и пляскаме, защото не ще стримим. Добре, и освен това, се сещаме, че сме забравили да вземем още захар. С това се връщаме обаче на пети. Правим крачка, вземаме още захар, още какао, още мляко. Бомбани лесници стафиди. Тиваме, бъркаме с лъжицата и плуваме обаче този път. Шоколад е станал повече, с това плуваме в дълбокия шоколад. Ей така. Плуваме и на другата страна, плуваме, това е крол, стил крол. Плуваме. Така, и после пак бъркаме, пак пляскаме, после една част, която макаме на всички, въртим се и пляскаме два пъти на нас, два пъти на другачето от нас. Направя който. Ти нямаш другаче, ти скои ще пляскаш. Да видим, ти скои ще пляскаш. Я да видим кой ще го пляска. Долу и горе. Жаре, пляскай да. Спойте, елате, ще ви намерим с кой да пляскате. Ето с Жорко тук. Елате, насам спойте. Ето, може да пляскате двамата. Хайде, долу и горе. Давай. И пляскай. Давайте Жорко, мама. Долу, горе. Добре, можем да започваме да дойде. Готови? Жоре, плувай, бе, плувай!